Здравей! Днес ще те информирам за условията на труд на сезонните работници в селското стопанство в Испания. Колективен трудов договор на ниво провинция би могъл да осигури по-добри условия. Не забравяй, че освен месечното възнаграждение, работодателят трябва да плаща вноските ти към системата за социална сигурност. Те ще допринесат за бъдещата ти пенсия и ще ти дадат достъп до други социални придобивки. Работниците плащат около 6,4% от брутната си заплата. Те плащат и данък върху заплатите, който се удържа автоматично от нея. Препоръчваме ти да получаваш заплатата си по банков път. Гражданите на Европейския съюз могат също така да използват банкова сметка в родната си страна. Законодателството на Европейския съюз предвижда еднакви такси за трансграничните и национални плащания в евро. Работата на пълно работно време възлиза на максимум 40 часа седмично, изчислени на годишна база. Между края на един работен ден и началото на следващия трябва да има период на почивка от поне 12 часа. Работник на пълно работно време има право на 22 работни дни, което в случая е равно на 30 календарни дни. Платен отпуск годишно, съответно на част от него, ако не е работил цяла година. Виж по-долу за повече информация и адреси за контакт, за помощ и съвет.